Това съм аз, Антонина Цайкова. Сега ще ви покажа моята нова игра Summoner Sword. Да започвам. Така, в тази игра става въпрос за някакви дънжъни и тем подобни чудеса. Но аз съм нова, играя от вчера. Малко е трудно да държа камерата в същото време и да говоря и да снимам, защото гледам само на камерата. Какво е много светло за това. Обаче, понеже това видео ще бъде дълго 2 минути, да го караме набързо, да изиграя една битка и така. Нека да бъде това, защото е по-силно. Старт. Има ли скипване тук? Трябва да го бързам, скоро ще свърши видеото. Готова съм. Така, много ви благодаря, че гледахте това видео и до скоро!